Минус 15 градуса е средната температура в последните 2 седмици тук в Чикаго. И мога това да ви го докажа, като ви покажа прекрасното замръзнало езеро. Много е красиво, но е страшно студено. И тази сутрин се качвам в колата за работа и започвам да мрънкам и да се оплаквам. И защо е толкова студено, не ми е приятно, защо трябва да ходим на работа, защо не ни пуснат да си работим от вкъщи, когато е толкова студено, мрън. И в този момент усещам как този дух на недоволство започва да ври и кипи в мен. И след това се спрях. И много тихо си казах, добре, че всъщност имам работа. И добре, че работата ми всъщност аз я харесвам. И започна да се променя перспективата ми, когато започнах да благодаря за нещо. И в книгата Филипяни, 4 глава, 6 стих четем: не се безпокойте за нищо, но във всяко нещо с молитва и молба изказвайте прошенията си на Бога с благодарение, с благодарност. И Божият мир, който никой ум не може да схване, ще пази сърцата ви и мислите ви в Христос Исус. Когато започнах да благодаря, навън не стана изведнъж 20 градуса. Все още беше студено и неприятно и некомфортно, обаче атмосферата на духът ми се промени. И аз започнах да се чувствам по-топло отвътре. Не винаги е лесно да намерим нещо, за което да благодарим. Но е важно в тези моменти, когато усещаме нашия дух да се надига, този дух на недоволство, на упрек, на мрънкане като цяло, да се спираме и да тренираме нашият ум да намира неща, за които да сме благодарни. И тогава, когато ни срещнат по-големите проблеми, тогава ще имаме тази възможност да се спираме и да гледаме на ситуацията от друг ъгъл и с друга перспектива. Ако тези насърчения са ви полезни, харесайте ги, споделете ги с приятели и се абонирайте за канала Faithly.